Другички. Така, сега да кажеш тук. Къде се намираме? Кърджали. Кърджали. Енчит, село Енчит. Не е село. Какво? Да също. Село Енчит. Моето село. По-точно. Брош. Долната махала. Айде, мъква. И докато се стигна тук, се мина през още 3 цигански махали. Абе, моето не е циганска махала, да си Твоето помислиш не е, ама- нещо. Що да не? Аз циганка ли ти приличам? Между другото само една циганска махала. Джани! И в момента вижте каква е природата. Какво нещо. Надолу, бе. Добре, не. Вижте. И видяхме зърничка. В смисъл, аз го помислих за коза, обаче той видя, че е зърничка. Няма да ме хареса. Не. Ох, бе! Ох! Бе. Значи имам си много мило момиченце, много културно момиченце. Стига, Първо точно. пие, оригва се, Точно така. Кога съм се оригла? хърка. Кога съм... С нощи хърка. Не, аз заклей Но се да бе. хърка обаче. Сериозно. Ама аз не хъркам. И ти го Че отказа. знаеш. Не хъркам. Аз заклей ще хъркам. Нещо, Факъл. Много мал да хъркаше. Да, знам, обаче аз не хъркам. Какво знаеш, ти нали си спала? И ти ако... И зацепи. Ти ако спеше, ти също ще хъркам. Добре, Еми... подарен 8. Лели. Леле, май, аз мисля, че си прека. И ме събуждаме сутринта и ми вика, ай си, скучно ми е. Ай си стани, аз си спа, това 7 часа вечер. Вече сутринта на обед. 7 часа сутринта. Ай си, скучно ми е, ай си стани. А аз спа. Вместо да се обърнеш внимание на гаджето, ти, устай мен, ти се обръщаш на другата страна. Ми се дупи на другата страна. Не съм се допила. Ама беше Не сгушена съм се в мене. допила. Беше сгушена в мене. И по едно време тръгнах така да те прегръщам лекичко да те буда. Викам, аре с целувка ще се събуда. Няма брат, ще не реагира. Спи катър. Накрая вече почна да те бутам. Ай си. И по едно време се обръща. Там две не вижда. Да. Вече не с моята таблета снимаме. И с моята таблета. Не ме хапи!